вчера беше трагично. Направо опашката беше долу до магазина, може би не имаше повече от 300 човека на опашката. Колко време чакахте? Ами, веднага ни обслужиха. Почти нямаше опашка. Дадаха ни документи. Въобще хората, които работят, са много организирани и съдействат да може по-бързо да се предвижат документите. И почти не съм чакала. Сравнително бързо минах днеска. Може би в рамките на половин час всичко беше наред. Какво работихте и какво се случи? Ами, аз съм фризьор от много време, но след като се разрази тази пандемия, просто не беше ясно. Първоначално казаха, че не може да работят салоните и ние веднага реагирахме. Още същия ден приключихме работа и на другия ден вече нямаше как да работим. Бях сервитьор на трудов договор и на 13-ти затвориха заведението и така. И останахме в неплатен отпуск и до ден днешен. Колко очаквате да получите? Нямам понятие, за първи път съм на борсата. Дано да е и за последен. С 30 годишен стаж за първи път съм на борсата. Ние се осигуряваме на 4 часа, работим 4 часа и реално не знам дали някъде около 60% от минималната работна заплата, което не знам дали има 200 лева или 200 няколко. Просто не съм наясна колко пари ще получа.